повода в живота, в които са най-велики за него. Това е един от тях, който е все още не е разбран, защото все още детето е малко и все още родителите не осъзнават какво им се случва. Да е живо и здраво малката дъщеря на Лъчко, само да ги радва, само радост и щастие и да има много щастливи поводи, да кани приятели, близки, роднини и да празнуват и да се веселят по все хубави поводи да бъде това. И по негово желание, сега ще го поздравиме него като присъстващ настойник, защото майката е за болница с детето и тях не може да ги поздрави, може по телефона после да ги поздравим някой парче тук в купона. Надяваме се весел купон да стане, живи и здрави и само хубави поводи. И пожелание на него, Буба Мара специално за него, защото му е любимо. Браво!